Здравейте хора, днес ще играем Roblox. Ама е брутална самия текст, тя е бруталка просто. Сега ще го казвам. Идвате тук, искам да напишете на английски С, Т, Р, К и Д. Ето това, където го виждате отгоре, го напишете. И тази игра. Първата е брутална. Става горното, но за горното тръстът на компютър. И къде е долното? Едното долно, първото. И там къде пише Strikit Mobile, там става за телефон. Другото става. Защото другото е само за компютър. И ето, ще се върнем кога стане. Доста му разбирам. Ето. Не трябва да бъде така. Пост. Ето. Може да ви бъдем. Моят телефон е тъп. Вашия поне може да не. Е тук деплой първото, натискате го и започвате. Днес като изтрих играта, аз съм от първи левел. И... знаете, не трябва да е така. Заради телефона не виждам абсолютно нищо. Ясно. Да го щупа. Трябва... телефон е тъп. Ето. Готово. Тези инструменти, като ги натиснете така, имате такива неща. Натискате това, къде има стрелка. И инструмент. Знаете, не като малко строен, трябва да натиснете там, къде има това. Тук и с ръката ви. И после така. И ако искате да го оправите, идвате тук, натискате лявото и после дясното и се оправи. Тази игра е брутална. И само трябва да се нервирате. Защото тази игра е за нерви. Защото ги убиват. Ама ти ще отворим до мене. Аз съм слабак. Не. Показах за слаб. Не така виждате кой победи това името и показва колко кил има. 11 кила и 1 chapters. Не знам английски. Ами да знаете, може да следва в чрез. Все пък беше събота и неделя. Не мърдай, моля. Плиз, моля. Ще дам пит. Да знаете, ще подум края на тази игра. Слаб съм цела. Слаб съм. Добре? Ще играме в Майнкрафт. Ще се бъде, когато влезнем в Майнкрафт. Ще ви покажа трикове.
Вече знам доста за Майнкрафт, ама доста. Добре. Така, правя се. Да знаете, някой път може да направи видео на Brawl Stars с брат ми. Не знам как се нарича, просто някакви булкове, такова булкове. Няма да го писа. Печен той, защото ми харесва, той най-много тръп. Един стики пистол. Нормален пистол. И редстон тот. Не е много сложно, това е супер лесно елемент. Трябва и редстон дъст. Така, след като готово, така правите тези два блока. Правите така. Трупите това. Слагате тук редстоуна. Слагате един стики пистол. Един тук пистон. Да знаете, чуйте, ако не става с стики пистон, така че направете просто нормален пистон, като при мен става нормален пистон. При мен нормален пистон става, но и при вас може да стане нормален пистон. При мен стики пистон става. Сега ще ви покажа защо не става стики пистон при мен. Ето така, като направите. Сейчас съм забравил. Трябва тук. Ако не се лъжа. Тук. Взимате блоковете и така. Ето. Виждате ли защо аз? Чики. Не ми знам. Затова аз го просто нормално писаш, като гледа се става. Знам да го стана просто нормално писаш. Така че пробвайте и с двете. Ето. Но има лимит, да знаете. Има лимит. Има лимит до толкова, пока се живи. 1, 2, 3, 4, 13 блока лимит. Иначе това е брутално застроено на страни. Така. Това да ви покажа. Знам доста неща. Знаете, има един ютубър, който може да научи доста трикове за Майнкрафт. Аз съм тапар. Този ютубър се казва Заполуш. Пишете тък. Вижте, просто отивате в YouTube и вижте какво пишете. Отивате в YouTube. Чакате малко. Извинете хора, но след малко ще се върна, имаше малко прекъсване. Онова да го игнорирайте, моля ви. След малко се връщам. Ще трябва да си правя програмата за училище. Ето готово. Така. Това скъпам нещо. Не се чува не. Така. Какъв трик да ви покажа? Ама всичко забрих. Леле, къв съм тъп. Ще се опитаме да минем през бедроката на страна видях. Не знам дали е вярно, но нещо пиека съм да гледна.
Мисля, че една. Що спи? Сама гледа и не се вижда хубаво. Май... Бика, ако не се вижда. Да. Да, това. Дърво. Това е. Вие си го правите на някое дърво, защото на високо трябва. Тоест, то не е задължително на високо, де. Не е задължително на... Това трябва да се прави на Bedrock Edition, да знаете. На Bedrock Edition. Аз изобщо не знам на кой Edition съм. Аз съм на Beta. Ще се върнем после. Чао от мен.